Днес ви предлагам идея за обогатяване на живота на вашите котки. Нужни са ви няколко ролки от тоалетна хартия и малко лакомства. Слагате ролките по земята, разбира се, ще имате помощници, заради които ще трябва да го правите няколко пъти. След това слагате лакомства в някои от ролките, но не във всички. Оставяте котките си да душат и да търсят лакомствата. Разбира се, възможно е котката ви да не е от най-умните. Ако котката ви се затруднява, можете да й дадете жокер. Накрая не забравяйте да ги поздравите за добре или не толкова добре свършената работа.